И ново странично хвърляне. Центриране в наказателното поле. Там кратка суматоха. Йордан Господинов успява да се намеси и Локомотив София. Интересен кадър, интересен кадър като опасност за Митрев. Този дълъг пас може да се превърне в възможност за контратака. Топка за Романов. Той успява да се измъкне. Има ли нарушение срещу него? Не, според Станислав Ставров. Тъна Локо Пловдив. Хвърли се самоотвержено и изчисти силно напред. Подаване зад гърба на защитата. Шанс за Локомотив София. Измъква се Даниел Генов. Разбъркване в наказателното поле. Успява да продължи топката в дясно от себе си. Навлизаме в края на първото полувреме. Александър Якимов не успява да избие.